Здравейте, приятели! За много години! Честита, здрава и щастлива 2015 година! Пожелавам добруване на целият български народ! Това е първото предаване за месец януари за 2015 година, а аз съм Миглена Хаджипенчева. От името на целият екип на Песни за душата давам обещание, че ще направим всичко възможно през предстоящите 12 месеца на 2015 година да се чувствате добре в компанията на певци и инструменталисти, изпълняващи песни от жанра на старите градски. А какво сме подготвили за този първи брой на 2015 година, вижте в краткият видеоанонс. Специално за вас, приятели! С песента Икона в изпълнение на Радко Антонов от град Мездра ще започнем днес. Веднага след нея очаквайте и въпроса: къде са седемте пияни негри, зададен от дамите и господата от група за стари градски песни Мездрея към Народно читалище Просвета, град Мездра. В този брой на Песни за душата ще стане и дума за емигранти. Авторската песен на Николай Киселов ще чуем в изпълнение на групата за стари градски песни Лудогорие от село Брестовене, община Завет. Днес ще звучи и Сладуно моме. Пеят Стефанка Тодорова и Тимчо Нечев от град Елин Пелин. Във втората половина на предаването ще чуем групата за стари градски песни Нежни мечти от град Левски. Избраните песни от албума на състава са Ах, прости и Диана. Накрая ще ви зарадваме с Истински приятел. Песента е на групата за шлагерни песни Палитра. Съставът е от добруджанският град Генерал Тошево. В олтара свят на моето сърце, като икона свети твоето лице. Така започва първата песен, приятели, която ви предлагам да чуете днес. Нейното заглавие е Икона и ще я чуем в изпълнение на Радко Антонов. Галантният господин е един от солистите на група Мездрея от град Мездра. След него ще чуем и самата група, която ще ни изпее песен с заглавие Въпрос. Къде са седемте пияни негри? Капчица ласка от твоите ръце, стене и се моли моята.
слушал твоите уста, стене и се моли моето сърце за капчица ласка от твоите ръце. Дивна майска нощ, аз те залюбих и в душата си храм ти съградих и на место свеще твоето лице лам ти изгаря моето сърце. Дивна майска нощ, аз те залюбих и в душата си храм ти съградих и на место свеж пред твоето лице плън ти изгаря моето сърце. След тези хубави песни на група Мездрея от град Мездра, сега ще чуем една авторска песен. Така напоследък се определят песните, които са написани от съвременни поети, композитори, певци или ръководители на музикални групи. Песента, която ви предлагам да чуете след няколко минути, е на една доста актуална тема. А тя е емигрирането на българите. Досетихте се вече и какво ще е заглавието на песента. Емигранти. Музиката и текстът са на Николай Киселов, а изпълнението на групата за стари градски песни Лудогорие от село Брестовене, община Завет. Какво е да заспиваш по студеня?
Продължаваме напред, приятели. Предстои да чуете една доста обичана и често изпълнявана песен в Песни за душата – Сладуно моме. Днес ви я предлагаме в едно дуетно изпълнение. Стефанка Тодорова и Тимчо Нечев, които са солисти на вокално-инструментален състав «Нежни мечти» от град Елин Пелин. Sladuno mome, sladuno, sladuno slatka, ja. Thank you.
tebe te majka prodate za jedna šepa žalti. Нежни струни към нежни мечти. Представям ви с огромно удоволствие моите скъпи приятели от читалище Георги Парцалев от град Левски. Дамите и господата от този великолепен състав ще чуем с Ах, прости и Диана. Thank you.
събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Брой издания 4. Място Балканите, България, град Хисария. Време от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели: осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Предстои да чуем и финалната песен за днес. Избрах тя да носи своят позитивизъм още от самото заглавие. Затова сега ще чуете песента «Истински приятел» в изпълнение на група за шлагерни песни «Палитра» от град Генерал Тошево. Нека това да бъде и нашият новогодишен поздрав и послание към вас, скъпи телевизионни зрители, от целият екип на «Песни за душата» за едно истинско и вярно приятелство през 2015 година. От целият екип и от мен, Миглена Хаджипенчева, довиждане до следващата седмица. Side.